Ще кихна. Шоколадчето ми то. Shit! Stop it, бе. Stop, бе. Stop, бе. Това ме прибива, не мога да бия. Ай, са ти ебана майката. Опс! Мамичката ти ебана. Опс, още едно шоколадче. Аз не съм дед, бе. Аз не съм дед, бе. Още не мога да оценя. Как те оцелих, бе? Бум! Ела, бе, шоколада ми. Какво стана, бе, майка му да. Опс, чакай да ме още веднъж, съм сигурен. Опс, fucking crazy, baby. Е, така ще правя с салеците. Упс, през главичката. Пип! Ако го... Дади ми... Трябва да даря пари! Ама... Колко трябва да даря? 100 ли? Най-малко 100, най-много 1000. Донетнах му 100 ля. Само чето ще се кефиш, има да си купи 2 патрончета, да се натряска. Ко стана, бе? Натръсих се! Какво стана? Стана, бе? Това ми набие на инжекция херц. Се чувствам много добре, аз съм надрусан на 9-то коляно обратно. Патрулка! Ако обърне положението, не е много добре. Крайзи! Гарантирам ти ще обърне. Не. Познах! Не, давай бързо да избягаме! Ма той не вдига този камион да ева, селския камион да ева, напуканите му губи. Спраха ма! Добър ден! Здравейте! С джип от таблото може да загасиш камиона. На къде сте запътили, господине? Не знам, следвам шефа отпред, аз не разбирам. Селянената ляска съм, не ги разбирам работите. Шефа ви отпреде? Моля, шефа ми отпреде, да. Да нямате някаква фирма за камиони, това цистерна ли? Не, Къде цистерни? не разбирам, дадаха ми ги, аз съм малък още. Малък сте още? Малък съм, не ги разбирам работите. Сега ще го питам. Добре. Така да изляза да избегам. И да ме чука. Ще се скрия. Да не ме вижда. Чакайте в момента. Крайзи, какво задръстване направихме, мамо! На патрулката, вземи ти! Откачалник такъв! Нали после ще ме арестуват за 2 дена? Така се изакам. Чакай да отида да ги питам какво правят. Ступай се да не те изтупам аз. Не мога да се изтъпиш. Изтупай се. Да го тупна ли по дупето аз? Да го изтупам. Може да го тупнете, господин. Чакай да. Тупна, аз няма да му е добре. Тупам го. Че правиш на дупи. Добре. Упари от тази работа. Достатъчно за да се изхранваме. Яко кеш за проститутки, бате. Знаеш колко е топло? Да, той ги карча за това. Тук къде ще отидем след малко. Да, мамо. Къде след малко ще отидеш. Така по-младички си падам, по училищата ги търся. Това не по-добре да не му го казвате. Не, швъко, аз само 12-класнички къде са на по 18. Добре. Не пипам по... някой друга 16-ка има, ама то рядката. Чест. Се направи, че не съм го чул. Добре. Пускай ни. Наш човек сте. Карате бавно и внимателно. Разбира се. Голяма... Тя малко поизсапана, ама някакви минути. Да не дойдат полицайите обаче. Крайзи!
Тук е куката! Бегай! Чакай. Отбийте, господа. Отбивам. Секс с какички! Искаш ли да ти покажа български номер? Добре, няма да стане! Идва втори! Чакай. Стой. Гледаш ли? Да. Някакъв бел избега! Някакъв дебел! Добър ден. Смейте да обиждате колегата ми, господине. Не бе, аз за хуй си говорих! Чао! Ти всеки път... Те виждат ли на като можем да ги обираме тези работи? Ние ще им да смял. Ти майтап си правиш. Отбийте, господа. Не бе, не искаме! Мама не ми дава да говоря сте познати! What the fuck? Как изгаври полицая, ако я кара да пръгне? Другия. Крейзи! Много екстремна гавра стана. Отбийте, бе. Ще набие сме, какво? Мъжко. Отбийте, бе, още ще ми вкарат две колена в зъбите. Чупят на задна прашка. Купетата давайте. Не ми чупай дупето, моля те! Може, викаш ми чука дупето. Ама не го пускай, то умря. Нищо не е станало, нищо не са падали! Спокойно се върна за теб! Ръцете да ти виждам. Секс с голи какички! Приближи се към мен. Чакай се спля! Приближи се към мен. Застани там до стената. До стената. Добре, не ми се карайте, моля ви. Аз съм малък. Тихо. Аз мога, ама ако ги повторя, после ще боли джобчето. Ама ще ми бъркате в дупето ли? Не, глобичката ще е по-солена. Нищо, аз предпочитам да ми бъркате в дупето. Мамка, аз не съм такъв човек. Ама ще станете, мога да станете, не знам, падате ли си по такива работи? Ако искате, ще ми се надупят зад складовете. Ако ме пуснете. Няма проблеми и в районното може да ми се. Не, там не е хубаво. Не, студена е на студена пот неща. И в районното може и палката, знаете ли каква голяма палка имам? Не, аз предпочитам кожени. Кожена? Да. Вижте ми маската, къде съм освен да секс. се пусна на пълничкия ми колега, не знам. Не, той много дебел, не го ще, той е мазан. Той е симпатично закръглен. Ако скочи отгоре, можем да чупи ребрата. Докторе, спасете ме, моля ви! Аз съм луд за психото съм, не съм за затвора! Отиваме, колеги, от... Нищо. Да. А ви каквата е маска, господин? Да не сте Зоро. Зоро първи. Не, аз съм Зоро стриптиз бара. Работя като стриптизер. Стриптиз бара? Да. Разбирам. Работя като... Колега, виж, Да. този сервитьора мога караме да танцува в килиите. Да, нали бил Да се стриптизер. намали присъдата малко, да. Да. Господин полицай, май ви липсват 2 зъба. Мани зъбите, сега ще ми играеш на корема. Още съм се напил. Ще си карам носката за патрулката, защото шефа ма глоби. Пиян ли карахте пак? Не е пиян, загубих патрулката с нощи. Ограбиха ли ви, бе, господине? И който пита и става, сега го изгледам. Крейзи!